Прибира се бащата на Йончо от дълга командировка, влиза в спалната и що да види. Жена му се опънала на кревата и се завила до носа. Какво става, жено? Ох, скъпи, горят ми ушенцата, пулса ми ускорен. Моля те, тичай до аптеката да ми вземеш бързо някакво успокоително. Тръгнал мъжа, погледнал в детската стая и гледа, Иванчо се опънал на кревата и заговорнически му шепне. Тате, тате, да знаеш, че в гардероба се крие Чичо Мигошо, да знаеш. Връща се бащата в спалната, отваря гардероба и що да види? Измежду дрехите и закачалките седи Чичо Мигошо и Иванчо. Ей, Гоше, жена ми умира, а ти се играеш с Иванчо на криеница. Ай малко по-сериозно, ако обичаш моето момче.